Gula, ándale. Am, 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 am. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Фасмофобия, където с монстъра и крадеца ще ловим духове. А преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като дека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Сега ви пожелавам приятно гледане. Айде, бой по монстъра. Сери, бате. Оф! Какво направи, бе? Като кихна, бе, Букук. Сери, че... Прехапа се! Не, бе, бате. Сцепи ми се усата, защото беше изсъхнал. Какво е това кихане, бе? Значи, ще кихнеш и усата ще ти се разцепиш, защото ти е суха. Интересна работа. Не очаквах да кихна. Дойде ми изненадващо и не можа да се подготвя. О, давайте, някаква малка картичка на уличка. Духа се казва Лиса Джонсон. Йордж, абе, никой не ме показва, че тръгва. Добре. Трябва да го снимаме, да го ударим с мъчстик и... EMF. EMF. Тебе ще те удара с мъчстик. Добре. Кой си взими камера, ако имаш? Брат, Ghost Orb камера не сме взели. А! Така. Нали знаеш, че всичко, което ти трябва, играта ти го дава безплатно и ние просто купуваме добавки на сила. Да, знам. Айде! Свънгел. Какво? Бате, сега ще да те стресна в къщата, бе, бате, и те дебнах. Сега гледай какво да направи. Как като си бял, бе, човек? Аз те виждам от 2 км. Ти си виждаш в тъмното. Ами, трябваше да влезеш да го стреснеш тогава. Ай, не си взех фенер, бе! Да. Чайте малко. Браво, страхотен овец на духове съм. Какво е? Къде? Къде? Точно при гаража, найс. Отвори вратата. Чух и ефема. Някой да снима, някой да снима. Чакай, аз нямам камера. Е, то замина вече. То се снима в началото. Това... Така, стой. Give us a sign. Не си ли изляза, защото може да отговаря само на един. Чакай, слагам камерата, добре. Give us a sign. Я, има ли freezing temperatures? Give us a sign. 0 градуса, 0 градуса, freezing temperature ли е? А монстър е? Не си виждам дъха. Не, ако си виждаш дъха, значи е. А, минус, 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 минус. Give us a sign. Отивам да видя за Ghost Orb. Я, вземи камерата и размърдай да видя за Ghost Orb, че така няма. А, духа е в стаята, духа е в стаята, появи се! Точно пред тебе, няма Ghost Orb, значи. Или има? Левел 5 и freezing temperature, видях ти дъха. Къде е тази камера, къде сега ли това бе усилен? На това бе пред леглото на този шкаф. Изключи светлини, изключи светлини. Светлините си изключи, давай, обикаляй, върти се. На къде е камерата бе, човек? Той я взе. А, добре. Ама давай мръдни, не стой на едно място. Абе не бе, върни се в стаята бе, в стаята на духа. Спаунва се пред леглото. Добре, няма, завърти надясно. Леко бе, по-леко бе, в стаята. А. Ами няма, няма Ghost Orb, няма. Взех камера за снимане. И снимай от близко. Чакай, ще фърля кръста, ще фърля кръста. Бе бате, за какво ще хвърляш кръст бе, идвай тук. Еми да не чейсва. Ела тука бе, ти казва нещо. Идвам. Трансилта се ме, но се ела, ти се спусваш, че ме любиш. Е, няма как, няма как да носа камера и смъсти. Пускай фенера, имаме вече един, ни трябва. А камерата? В крадец я дай. Добре, отидем за смъсти, кое стойте. Голяма, нали? Ам, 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 ам. Какво правиш, бе? Аз чуда, голям е, нали? Викам, това за какво лафи? А къде се скрим? А, отпечатък вече, бе. Има ли? Охо, фингърпринт. И това е? Отблизо, отблизо го снимай. Чакай, чакай. Банши. Ще го снимате ли? Аре, къде? Снимайте. Ето го пред тебе. Отпечатък е на вратата. Чакай. Ама спрете, спрете, спрете си светлини. Крадец. Добре, три звезда. Да, да, три звезда. А, запалих смъчстика без да искам. Оф. Не, ма, няма да пипаш повече смъчстик, който живота. Аз ще на втория търсен. Стой! Отивам за нов. Смъчстик няма да вземеш от много живота. Абе човек, да се включа в фенера, ми скликнах хвато. Всеки път, всеки път, всеки път, като имаш смъчстик.
Ама не знаех, че съм с това. Не знаех, че съм с него, беше тъмно. Чакай, чакай. Ти пуснал фенера с това. Намерих куста. Нали правихме фингърпринтове. Добре си ме я направи да взимай. Като? Тя не се вижда, ма ти е 3 звездна снимката, добре. Кво? Сега трябва да го оцелим, нали монстъра? И какво остана друго? И да го снимаме. Ама също кажа. Той сега ще почна да хранят, аз съм в къщата. Той аз съм. Добре. Аз го смъчвам тука и се катериме нагоре. Ама стойте тука. Чакай да... Ще го снимам. Не, не, стой, само един да го снима, че така ще стане комнеш. А имаш шанс да се спавне в коридора, още тук е фризинг темпричър с монстъре. Виждате се... сложили кръст, той няма да подгони никога. Тихо! Бе! Интеракшн? Гост! Мали, бат, снимката му направи! Звер! Луда жена! Ми... Значи, сега остава да го смъчим. Махайте кръста. Някой браво. Отива да маха кръста. Еми, аз няма да съм. Айде. Ба, той е изяден почти. Похапнало е вкусно. А, фризинг темпричър и насам. Какво става, бе? Аз дирах се закатам горе. Не си го сложил, че е банши, бе. Да, бе, да, сложил съм го споко. Гони ли ми? Ела, айде. Отблизо, отблизо, краец. Ще снимам, ще снимам. И аз така. Къде е топката, бе? А, спря да хънтва. Кво стана, бе? Добре, единия си е... На единия... А, снимката е точил на това и... Няма нито една звезда! Кажи честно. Да, знам. Защо? Защото е фасмофобия. Я, селфи. Колко ми изкара, я да видиш. Чакай, виж ти гостното лице. Ужас. Върна, върна. Айде, това беше лесно. Чакай. Потегляме! Крадец, браво, добре го снима. Браво. Монстър, както винаги последен. Как се казва? А, той не още няма. Та докът му заради човек. Аз трябва също да сложа резиздито. Така, Уилям Дейвис. Трас, кръст, сол и евент. Добре. Айде да се скръстим. Айде. Ще дадем му газ. Взимаме това. Това. И една книга. А, тази даже май не съм я играл. А, не играл съм я, играл съм я. Къде, къде? Give us a sign. Ма може да е в тука, може да е тука. А, да, но мен тука няма. Душна леко. Колко е отвори врата, май. Отвори врата. 6 градуса. Лето тук в коридора, не в коридора, в кухнята. Може да е в коридора между. 9. 5. 4. Там. И е мест! Лево 5. Мате, то е откачен. 5, окей. Тук е начин. Представи си да е ревенант. Фак е фак доми. Е, тая врата. Снимайте я. Не пип... Е, къде да знам? Ня пипа и ни да, ако я снимаш телепорта и ще блок. Слагам книгата тук. Не са някъде тук, той е пъгнал. Гива се сайн. А, отивам за други неща, отивам за камера за гостормове. Гива се сайн. Бабу ку, къде ема твоята майка, къде ема? Е, тъмън го изпуснах. Къде беше? В коридора ли е? Дядка е тук в коридора. Чакай, слагам камера. Къде да я сложа камерата, бе? Бах ти дядката. Чакай. Е, тук я сложи, виж, на пианото я сложи. Аз това си мислях. Отивам да видя за... Айде, изгаси. Ето. Чакай. Има ли? Хубаво се разходи, хубаво.
Я дой налево. Не, не, върни налево. Не, къде тръгва, бе? Има ли? Това не е лявото си. Е, това е ляво! Мани го това фенер, бе. Къде тръгна, бе? На къде? Пяното, към пяното ти е. Към пяното ходи, има голстаро, има голстаро, бе. Има. Добре, а друг, какво трябва да отбележа? Голстаро, бе, какво? EMF. И фризинг. Фризинг имаш ли? Не знам. Имаш ли фризинг? Ами, първото нещо, което видях, беше облачно. За фризинг имате съм сигурен обаче. Ама аз не намерих фризинг. А, трябва да изяде малко от това. И да мине през солта. Добре. Го оставя да го изяде малко. Нося кръст, защото трябва да го изяде малко. Отивам на втория етаж, ще най-вероятно там е поста. Отивам да я търся. Къде? Е, тука. Търси за коста. Само да не се спалне друга, да че... Ами, ако се спални, ей тука са крем, виж. Добре, добре. Знаеш какво, ела да седем такова смъчетик за всеки случай. Аз имам място. Ако се спални, да го ударя поне. Така. Добре, готово. Spirit Box. За какво ни е? Налюша фантом. Е, не знам. Монстъра каза. Аз не виждам фризинг температура. Чакай да пробвам. А, минало е през сол, минало е през сол. Супер. През два пъти. Are you here? Are you here? Oh, да. Spirit Box. Джин. Джин, това пък какво е? Такъв за първи път срещам. Как ма стресна? Как ма стресна? Ама видя ли го? Не, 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 само кака behind. Значи е тука. Отвори, чакай. Да, да, тук е. Затвори вратите, да може да ги отвори. Добре, що... А! Изяде кръста, изяде кръста! Тук що изяде кръста! Значи аз предлагам... имам, да, аз предлагам от тука нагоре, къде ще се крием? Има толкова много места, Василия. Добре. Айде! Елате тука, за да го смъжна на стълбите и да се качваме нагоре. Чай да ни подгони по първо. Е, даде! Айде така. Тихо! Ще го снимам, стойте. Бубулечка, чка, чка. Гоше! Бегай, бегай, бегай! Седите не засварите. Даме, даме! Даме до! Как ще ми затвориш ти, бе? Здравей. Ще ти ме затваря. Монстър си уйде. Бе, си идиот такъв! Крадец! Ай си ходим! Бързо! А, между другото, нито една снимка не сте направили! Нито една снимка! Еми, какво да направим? Той мига. Еми, мига. Той като мигне, бата, и го нацелихме съвсем тук. А, имаме ли още камери? Ами, където са малко да умре. Имаме ли още камери? Също умираш колкото мене. Какво? Имаме камера, да го направим още един път. Има, дай ми фотоапарат. Ето, взимай си го. Не мога да снимам трупа на кредит. Давай, бързо. Ама как можахте нито една снимка да не направите? Е, трупа поне си го снимал като... Ай, слизай! Снимаме го... Снимам бувката. Interaction 2 звезди. Монстър е? А, добре. Как бе? Айде, идвай тука, идвай тука. Не чакай да подгони, бе. Ама той там се спаунва, почти. Да, бе. Затвори нещо. Ето, стана. Внимавай. Бубуле, чика, чика, чика. Не оцели смъч, тика! Еми, фърли го по него, брат!
Как не съм уцелил? Перфектно съм го фърлил, what the fuck? Той мина през него, айде чао. Ох. Поне снимката и нея не я направи. Добре, познахме ги. 68. Айде 69, повече я да го пипам. Хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.